Преди да започне клипа, искам само да ви кажа, че може да използвате в item shop-а на Fortnite моят support creator код BurgerMurderBG. Така помагате на мен и на каналът ми, когато си купувате нещо от item shop-а с този код. Много лош съм бил, сигурно в нещо важно много съм сгрешил. Някой ми е дал истинска любов, аз не съм я взел, аз съм я убил. Едно за теб, едно за мен,